in government develop proper priorities. Правителството показа кураж, като избра много трудна тема като Западните Балкани. Регионът е много крехък, няма гаранция за успех, но някой трябваше да поеме отговорността и да посочи проблемите. Правителството успя да управлява дневния ред на Европа, като показа умения и разви атмосфера на честен и отворен диалог. Оценката на такава сложна дейност като председателството изисква сложна система от критерии, като се започне от приоритетите и се приключи с постигнатите резултати. Правителството разработи и точните приоритети за председателството. Всички сме съгласни, че не можем да говорим за просперираща Европа без да гарантираме сигурността и стабилността на Западните Балкани. Ако не им дадем европейска перспектива, те рано или късно ще дадат балканска перспектива на Европа.